Уважаеми господин Хафъзов, традиционно, професионално, ислямско говорене в името на демокрацията, която ти е дала България, да застанеш тук на трибуната, почваш да използваш религиозни теми, които ти нищо общо няма с тях. Казваш: според мен, не си пълномощник на Господ. Не е ваша работа да казвате според мен. И знаеш, много добре знаете защо. Аз знам и вие знаете. Не забравяй, аз казвам Семир Хусейн Абу Мелих. Тази тема, която си е пипнал, много е опасна. Много е опасна. На мен ми е ясно, че искаш да изкараш 5 избиратела допълнително да вкарате във вашата партия. Грешка правиш. Но обръщам се към вашите избиратели, които симпатизират на този тип говорене. Те знаят ли, че жените, те с нинджа деца, и искаш да ги направиш такива, в следващия етап ще им кажеш: забранено ви е да излизате от вкъщи без мъж придружител. Знаят ли го това? Не го знаят, защото едно по едно, дозичката по малко се дава, нали така? Успокой се, тази тема не накърнява исляма. Нищо общо с исляма. И ако не е така, аз съм готов да застана срещу тебе. Дебат, истински. И ми покажи в Корана къде го има за бурката. Нинджа облеклото. Пустинно облекло. Има два вида, има две общества, които се обличат така. Пустинните общества и ескимосите се обличат така, където е много студено. И там се закриват. Само че е с кожа. Разбери, нищо общо няма едното с другото. И ти казах, и го знаеш, това стана разпространено след икономическия бум на Ислямската империя, за да се различават кой е. Какво общо има с исляма и какво общо има с рая? Или това ще почнеш да го разправиш? Който не си слага бурка, няма отиде в рая, ще отиде в ада. Времето, господин. Благодаря ви. Заповядайте. Господин Валери Жаблянов за трета реплика.